игра среща приятели. Хайде всички пред екрана и да се забавляваме заедно. Балкан фолк започва. И днес в предаването ви очаква едно истинско музикално пътешествие. Ще видите различни състави, индивидуални изпълнители от всички етнографски области на страната. Изпълненията, които сме подбрали за днешната ни среща, са от 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан фолк, 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Сега, в началото, съвсем накратко, кои са изпълнителите? Днес Балкан фолк ще започне с танци, отгатанки и песни в изпълнение на детски фолклорен ансамбъл Шарено герданче от град Търговище. След тях ще продължим с песента «Защо ме майчо изкути» на вокално-инструментален ансамбъл Здравец към туристическо дружество Шипка, град Пловдив. Същият ансамбъл ще чуем и с вечеря и радост. В рубриката «Откритие» ще се радваме на таланта на децата от детско-юношески фолклорен ансамбъл «Нашенчета», град Плевен. В края на предаването ще ви припомним 4-те песни от класацията «Песен на месец юли». Постарахме се с звук и картина да ви представим днешното издание на Балкан фолк. Сега започваме в началото. За мен е удоволствие да ви представя един състав, който е носител на златния медал на 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор. Гран-при Златен Орфей, титлата Абсолютен национален шампион по фолклор за 2016 година и чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. И така, това са участниците от детски фолклорен ансамбъл Шарено герданче Търговище. Техни художествени ръководители са госпожа Светла Стаменова и госпожа Анжела Георгиева. Thank you.
нощем ходи, съмне ли се, то изгрява, зазори ли, то си ляга. Герданче, следващия творчески сезон ще има годишнина 15 години от създаването на Шарено Герданче. Сега говорим за 14 години, значи че преди 14 години направихме една вокална група. Само 5 деца, певички, това беше в младежкия дом в град Търговище. И преди 8 години ли станаха? Вече 8. Вече 8 години. 2008. Да, покани госпожа Георгиева да дойде с танцори и да направиме вече фолклорен ансамбъл. Детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче към младежкия дом. Какви възрасти са при вас? Всякакви. Всякакви. От 3 годишни до 19. Абитуренти. Да. А някога децата се връщат и след абитуренти, отново идват да танцуват, защото ние ги обичаме и си ги каним редовно да идват да танцуват с нас. Сега няколко думи за репертуара, да започнем с певици. Така, репертуара на певиците е изключително разнообразен. Все пак певиците вече 14-15 година работят. Казвам изключително разнообразен. Имаме песни от абсолютно всички фолклорни области. Абсолютно всички. Ако не е групите вокални или хората, то индивидуалните изпълнители, значи стараем се така да обхванем всички фолклорни области, за да бъде разнообразен репертуара. Искам да кажа, че певиците на Шарено Герданче имат много големи успехи. Имаме записи в Националното радио. Имаме участие, разбира се, и заедно с танцори по международни фестивали и конкурси. Изобщо децата са ни на много добро ниво. И репертуара
так да кажа, е много богат и стараем се всеки творчески сезон да има наистина нови и нови неща, защото иначе е скучно за децата. Пълна сила важи и за танцьорите. В репертуара на танцьорите също присъстват танци от всички фолклорни области етнографски на България. Нашите танци и песни, разбира се, са интересни. Те са с малко по-модерно виждане и звучение, голяма част от тях. Костюмите са ни също не толкова типичните фолклорни костюми, които срещаме, защото да, стилизирани костюми. Стилизирани са, освен това си ги правим ние, проявяваме творчество и затова са толкова красиви децата. Шием костюми в Младежкия дом, ето това, с малки изключения. Са наши костюми, ние сме си ги правили. След тази вълнуваща среща с победителите от 7-то издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк, сега е време да си поемем дълбоко въздух, за да ви запозная и с следващите участници, които също са толкова невероятни. Става дума за музикантите и изпълнителите от вокално-инструментален състав Здравец, град Пловдив. Те работят под ръководството на диригента Стоян Марев. Изпълнителите се представиха отлично, бяха номинирани за голямата награда на шампионата и за Световната купа по фолклор. Представенето им донесе бронзов Орфей. Нека ги слушаме и се наслаждаваме на тяхното изкуство. Под небосвод лазурен, Родопа планина да стане храм на светлината, а планината Рила врата към всемира. На тази земя, тъй пълна с благодат, изкуство в чудодействие се сливат. И всеки иска, беден и богат, да има дарбата да пророкува, магия да владее, да лекува, поезия и песен да твори. Скромен е и кротък, и смирен, и издържи на всички изпитания, ще стане посветен. Oh,
Колко човека обединява този състав в момент? Около 30 души е вокалният състав и 12 души е оркестъра. Като каним гости солисти, в случая за участието във вашия фестивал, двамата Полина Стефанова и Васил Анастасов, които са чести наши гости, те са в други формации, но винаги на наши концерти се отзовават и са всъщност част от нашия състав. Репертуара беше специално подготвен за вашия фестивал. Аз не споделих с колегите каква е наградата и че на името на Орфей, за да, как да кажа, да ги предпазя от изкушението да се надяват, както аз самия, но целият репертуар, цялата подготовка и тази сюита, която подготвих, състъпленията, които бяха като аранжимент към песните, бяха подчинени на името на Орфей и на неговото дело, което, за което, за съжаление, много малко все още се знае, но е на път да се разкрият и аз се занимавам от доста време с неговото дело. А каква е вашата намеса в произведението, което представихте? Аранжиментът предполага и малко по-свободна оркестрация и добавка дори така с прикус на композиция, без да твърдя, че съм композитор или специално. Но нещата ги готвих специално за този фестивал и за тези песни и очевидно с помощта на Орфей успяхме да направим една сюита родопска, която да представим на вашето жури. Чрез мен създадоха шедьоври великите творци. Те всички бяха мои ученици. А нашите светилища в безмълвие излъчват сила, радост.
рубриката Откритие днес ни предстои телевизионна среща с децата от детско-юношески фолклорен ансамбъл Нашенчета от Центъра за работа с деца в град Плевен. Тази година те записаха първото си участие в Старопланински събор Балкан фолк, но то беше впечатляващо. Ще се убедите сега в таланта и майсторството им. Гледайте ги! Добра среща тук в град Велико Търново в дните на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан фолк. Откъде идвате и какво ви доведе тук? Идваме от Плевен, Центъра за работа с деца. Това е музикалният състав на фолклорен ансамбъл Нашенчета към центъра. Кога е създаден? Ансамбъл е на доста години. Той е един от първите ансамбли, създаден заедно с ансамбъл Филип Кутев още 59-60-та, започва станцов състав, хор, инструменталисти и така до днес. Тук на сцената на Старопланински събор Балкан фолк какво показахте? Кои формации, с какви репертуари? Тук сме с музикалния състав, хор, оркестър и солисти. И показахме от предимно от Северна България изпълнение, Ленино хоро, Влашко хоро и също акапелни песни и така нататък. Какво е специфичното при работата с деца и да кажем при работата с млади музиканти? Еми, това е доста трудно. Първо при нас не се пишат отсъствия,
не се пишат забележки, не ни изключваме от училище, така че тук трябва да идваш с много голямо желание. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». В началото, тъй като това е първата ни среща за месец юли, ще я видите днес в целия регламент. Ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха първото място през месец юни. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще се запознаете и с нашите четири нови предложения, които ще участват в класацията за месец юли. Сега всичко по реда си, започваме с песните на юни. През юни 2016 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме Ерген Деда, изпълнение на фолклорна формация Чемерика, град София. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха певците от мъжка фолклорна група към Народно читалище Христо Ботев, село Дъбене, община Карлово. Тяхната песен е със заглавие «Млад Дойчо, млада войвода». Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец юни 2016. С нощи си минах малеле. Пее фолклорна група «Пей сърце» към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец юни» – «Невено моме». Видеоклипът е с участието на фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» – село Овчарци, община Сапарева Бай. Така изглеждаше класацията ни през месец юни. Сега е време да обявя кои са победителите. Според вашите гласове, това са представителките на фолклорна формация Чемерика, град София. Те спечелиха вашите сърца с песента Ерген Деда. Изпълнението им се задържа 2 месеца в класацията. Казваме честито на изпълнителките и ги слушаме още веднъж, но този път като победителки. Дом, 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 Ерген Деда, Червен Деда, е така, па така, накривил и калпачето, е така, па така, Ерген Деда, Червен Деда, е така, па така, накривил и калпачето, е така, па така, е така, дум, така, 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 па така, накривил и калпачето, е така, па така, на море, на море, е така, па така, накривил и калпачето, е така, па така, на нагоре, на нагоре, е така, па така, на нагоре, на нагоре, е така, па така, па отиде у селото, е така, па така, па отиде у селото, е така, па, па се пада у ворото, е така, па, е пада у ворото, е така, дум, така, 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 па така, дум. Дом, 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 ей така, дум, така, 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 дум. Дом, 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 ей, дум, така, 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 дум. Та се пана у ороту, ей така, па така, у ороту, домом мите, ей така, па така. Та се пана у ороту, ей така, па така, у ороту, домом мите, ей така, па така. У ороту дома мите, ей така, па така, сине мови побегали, ей така, па така. У ороту дома мите, ей така, па така, сине мови побегали, ей така, па така. Сите мови побегали, ей така, па така, останала най-малата, ей така, па така. Останала най-малата, ей така, па. Най-малата ангелина, ей така, па. Най-малата ангелина, ей така, дум, така, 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 па, така, дум. Дум, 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 ей така, дум, така, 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 дум. Дум, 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 ей така, па, така. Е при
приятели, стигнахме и до любимия за мен момент, времето, в което ще изтеглим победителите. Сега ще узнаем при кога ще отидат нашите музикални награди. Това са DVD-та с български фолклор, продукция на Еврофолк Велико Търново. Първото е за Милко Трифонов, град Доспат. Честито казваме на Милко. Аз ви припомням, че шанс да спечелят наградите имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Екатерина Благоева от Сунгурларе е вторият победител този месец. Остана само още една награда, за коя част от китната ни родина ще пътува тя. Узнаваме и това в следващите секунди за Свищов при Димитър Богоев отива. Казваме честито и на Димитър от Свищов. А на нас какво ни предстои? Да видим първата от четирите нови песни, които ще си оспорват вашето доверие в класацията ни през месец юли. Първата песен е с заглавие Невено Моме. Изпълнителите са от фолклорен ансамбъл Горнополска песен, село Овчарци, община Сапарева баня. Време е да ви представя и второто предложение в класацията за юли. Това е песента «Млад Дойчо, млада войвода». Пее мъжката фолклорна група от село Дъбене. Падна Гане. Това е третото предложение в класацията ни за месец юли. Изпълнителите са от смесен хор Седянка Силистра.
остана да чуем само песента Елено Моме. Тя е в изпълнение на мъжката фолклорна група Змей Корянин. Това е един от най-новите видеоклипове на състава. Насладете му се! Приятели, това е всичко от днешната ни среща. Сега е ваш ред да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане, но аз ще ви поканя пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще видите филм за 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. А до тогава слънце и усмивки от целият ни екип.